След като изчистих снега, който още не беше замръзнал, и той продължи да вали и ще замръзне, си поръчах едно покривало за кола и мисля повече да не се занимавам с този въпрос. Така, сега да се захванем с по-важните неща. Например, да се приведем във вид на изглед. Ау, ужас. Така. Сега. Така. Чакам да видя и мисля, че това ще ми реши проблема. Защото когато сняг забръска, що ще чиним ние зимъска? Ето, що ще чиним това. Така, сега, това вече съм го показала. Показваме за 10-ти път. Естествено не се прави така, защото вероятно има някакви четки специални, с които да нещо се прави. Ретуш, не ретуш, разнасяне. Така. Но няма значение. Сега. Това за втория акъл на българина го знаем, защото втория акъл на българина означава, че когато завали снега, трябваше вече да има покривало. Обаче няма. И така като няма, сега малко след сняг качулка си го поръчваме, обаче нищо. Така. Сега. Това е най-големият въпрос в момента. Аз се чудя защо всички не си слагат такива покривала. При положение, че няма покрив отгоре. Обаче мога да продължавам да се чудя. Вероятно ще се начудя. Сега. Другия важен момент. Свършва. Ужас. Ужас! Какво беше това? Някакъв биби крем, който за зимата е много подходящ. Обаче искам да си го направя точно идеално, да ми стане целият грим. Обаче едно, че не съм професионалист никакъв. И второ, то не е случайно, си има гримьори, които си знаят какво да правят. Така. А отделно и не виждам, което е следващия момент. Обаче готва. Сега. Така. Un momento. Да видим сега на какво приличаме. Ой! Нещо изтървах. Така. И сега цялата тая работа трябва да се прави малко по-не така. И полека-лека ще му хванем цаката. Тъй. Ужас. Да се гледа отблизо. Обаче, какво да направим сега? Така. Този руж, който е за устни и за сколи, като изляза на този студ, вече няма да ми трябва. Просто това мога да кажа. Освен това, на мен ми трябва нещо, което по-скоро, наистина, като не виждаме голям проблем, ще си взема лещи и тогава ще стане. Така. Сега. Темата е тази. Темата е за снега. И ще видим как ще се получат нещата, защото си трябва. Ако успея да го реша въпроса с това покривало, ще се реши веднъж за винаги, поне при това положение. Така. Така. Сега. Това са някакви сенки. Нещо отдием. Образно. Така. Сега да видим как се слага грим на 6 диоптера късогледство. Наизуст. Направо. Що взето, колкото стане.
стане, стане. Сега въпросната панорама. Ау! Та така. Цялата работа трябва много по-добре да се набляга на грима, защото поне да си сложа очилата, да видя какво направих. До някъде нещо. Така. Тук добре. Сега видим нататък. Супер. До тук супер. Така. Ето един такъв дневен.